ако ние чакаме някой друг да ни свърши работа и да ни буди, никой няма да се събудим. Затова този опиум на самооблащаване и на постигнати резултати в миналото, те са вредни. Затова ние трябва да се стремим винаги към онова съвършенство, което да може да създава нови лица за нашето общество, нови лица на нашата култура, нови лица на нашата политика, нови лица на онова лидерство, което е важно днес всички да разберат, че се върви в една посока напред. Пламен Карталов е ярко явление в българския културен живот. Това е нещо, което без никакво съмнение е възприето от огромно количество зрители и хора, образовани в нашата страна. Той направи нещо, което е почти невъзможно. Едно елитарно, сравнително елитарно изкуство, каквото е оперното изкуство, което за мнозина стои някъде в пространството на някакъв пиедестал, той успя да го приближи до хората, успя да го превърне в популярно и обичано изкуство, успя да зарази огромно количество хора, включително и най-младите. Аз не се съобразявам с публиката, която иска да гледа конкретното, любимо, популярно оперно произведение. Не, ние на публиката трябва да дадеме други мисли, в които тя да концентрира своята любов към операта, защото освен 5-6 популярни заглавия, като Кармен, Тоска, Травиата, Риголето и още 2-3, които никой не могат да нямат публика, ние направихме един цял цикъл френски опери. Но ето на тази дързост да се направят заглавия, които никой не са били в репертуара на операта. Последните 30, 40, 50 години или въобще не са били, ми даде кураж, смелост и воля да направим Пръста на Нибелунга за първи път в България, но внимание, само с български оперни артисти. Академик Пламен Карталов работи по особен начин. Типично него започваме. Някакъв път творческия процес е много тежък, много труден. Финалните резултати вие сами ги виждате и са страхотни. Типично по негов начин се започва буква по буква да се работи. Много рядко ще срещнете режисьор, който да работи така. Буквално буква по буква се прочита текста, след което се прохожда музикалният текст, всяка нота, след което се качваме вече на сцената. Се работи по детайл, по детайл, по детайл. Както той обича да казва, аз искам да направя кино, аз не искам да правя опера, аз искам да правя филм. Самата среща с него беше резултат на непрекъснатото му желание да навлиза в непознати сфери на изкуството, какъвто случай беше киното. И защото стана дума за синтетичността, ами аз започнах да виждам колко убедително и органично той, наред с всички останали компоненти на оперното изкуство, започва да включва особеностите на киноизкуството. И то съвсем органично и създава едно единно художествено цяло. Ние създадахме едно трайно визионерско послание към бъдещи поколения оперни певци да не се страхуват от задачи, които не са така лесни и популярни. Например, Рихард Вагнер беше нашия голям пример. Освен тетралогията с 4 опери, Ренско злато, Валкюра, Зигфрид, Залеза на боговете, общо 15 часа чиста музика, към тях сложихме Парсифал и Тристан и Изолда. Това никога в България не се е случило. Но тук беше една такава приятна революция да разбием шаблона на репертуара и да накараме доброволно, естествено, артистите да се влюбят в тази музика. Съответно и публиката. Но и най-важното, че дойдоха в подкрепа всички онези вагнерианци от 15 страни, които бяха редовни зрители в нашия театър. Когато аз, например, чух, че той е правил Набуко,
пред храма Александър Невски, каза: чудесно, това е едно ново явление. Когато тази година чувам, че Софийската опера е отишла на Белоградчиските скали, ама това е някакво чудо, или са отишли пещерата, Магурата с Вагнер. Ето това е наистина човек, който с фантазията си, значи той е наистина един будител на нови идеи. За репертуара от български композитори, изключително важно. Спектакълът на Яна и Тедеят брата от Пипко вече беше продаден за Большой театър, голям риск, но аз бях абсолютно уверен, че ние ще получим такъв резултат, който ще бъде много добре прият. Това е една тенденция в репертуарната ни художествена политика, която трябва да възкресява, възражда и да дава нови стимули за написване на нови произведения. Имаме вече такива заявки от композитори, които са написали опери специално за нас. Има нужда от събуждане. Въпросът е кой ще се събуди за този порив. Аз не случайно скоро цитирах едно изречение от манифеста, че народът е копнял за културен и икономически напредък, за една цивилизована нова България веднага след освобождението на България. Ами, това трябва да бъде ежедневна дарба на будители и на хора, които ще бъдат събудени.